Здравейте, симпатяги! Днес ще ви покажа как да... Дами и господа, вие сте с новия канал на Боби Гън. Стана време за втория влог на този канал и от началото на канала ние искахме да снимаме екшен сцени с GoPro камера. Но нямаме GoPro камера. Но проблемът е, че GoPro-то е много скъпо, а ние нямаме пари. Затова днес ще направим нещо по въпроса. С брат ми се разбрахме, ако аз събера едната част от парите, той да ми помогне с другата. Затова нека се залавяме за работа. Има някои книги, които не могат да се продадат, защото са част от поредица, като този том 6 и този том 7, а ние не можем да ги продадем, защото нямаме другите томове и затова ще ги дадем на местната библиотека. Библиотека Дупница номер 1. Готови сме да снимаме. Има още? Има още. Да, виж под теб. Виж, плаче. Има една история за тази книга на Марк Твен. Когато бяхме на един кемп с един мой приятел, той много си харесваше едно момиче и искаше да я заговорим. А пък тя постоянно разказваше за Принцът и Просякът и много я харесваше и разказваше колко е яка тази книга. И аз му казах, прочети поне една книга на Марк Твен, за да има за какво си говорите, и той отиде да вземе от нея Принцът и Просякът. Прочете я за 3 дни. И като отиде да я върне, се беше прецакал, защото тя си беше тръгнала. Не се беше прецакала, ама поне прочете книгата. Избърсахме книгите, сега нека да им направим някоя снимка. Оказа се, че някой организирал дари книга на центъра на Дупница и затова няма смисъл да ходим до библиотеката, директно там ще ги дарим.
беше от днешния влог. И се надяваме след 150 години, когато тези книги се продадат, да си купим GoPro. Пуснахме книгите в интернет и докато обработваме клипа с брат ми, двама човека ни се обадиха и така продадахме първите от тях. А пък този буркан взехме, за да събираме пари в него и най-вероятно ще отнеме много време. А вие в Instagram ще получавате апдейти колко книги сме продали. Ако ви е харесал този клип, се абонирайте за канала, а ако не ви е, цъкнете бутона безплатно.